Прати ми сутринта дали да паля или към 4:20 да го оставя. И аз знам, че в кръг всички искат да се наредим и даже да изтърпеш постата. Споко, мусора не е един. Опцията Слим е само за начинаещи. За нашата поста има ли желаещи? Тревата наркотики ще кажат някой все знаещи. След средния ми пръст ще кажа мразя хора лаещи. Лаещи, пустоти, думи мразещи срещу мен бълват, но не са траещи. Опитват да ме настигнат лазейки. Когато се обърна са в режим пасейки. Чудя се, има ли смисъл да вървя напред? Щом всеки, който ми се прави на приятел е враг заклет. Гърна, наред, и никой не е бавал. Ми скачка аз напред, отново продължавам. Вече съм на границата между двата свята, но какво ще се случи зависи от съдбата. Гърна, наред, и никой не е бавал. Ми скачка аз напред, отново продължавам. Вече съм на границата между двата свята, но какво ще се случи зависи от съдбата. Няма значение дали си голям или малък, важно е в гърдите да усещаш пламък. Не се предавай, продължавай, това че ще успееш. Вярвай, вярвай, казвам ти, но надеждата не остава. Пате Бойко или Плевнелиев, въобще не е бава. Загубих вяра всякаква в нашата държава, но продължавам независимо да пуша моята плява. Гърмя наред и никой не е бава. Ми скачка аз напред, отново продължавам. Вече съм на границата между двата свята, но какво ще се случи зависи от съдбата. За мен съдбата са действия, които пише ми ръката. Продължавам да вярвам в свободата. Пак стоя на този кръстопът, чудя се на къде да поема този шибан път. Гърмя наред и никой не е бава. Ми скачка аз напред, отново продължавам. Вече съм на границата между двата свята, но какво ще се случи зависи от съдбата. Гърмя наред и никой не е бава. Ми скачка аз напред, отново продължавам. Вече съм на границата между двата свята, но какво ще се случи